Къде стигна ремонта на пътя Мадрец Гълъбово? Пътя Мадрец Гълъбово стигна до Зданена улица. Трябваше да бъде за 120 дни да бъде проектиран и да почне ремонт. Но за съжаление минаха цяла 360 дни и малко повече, няма нито изработен проект, нито е започнат пътя. Очаква се да се почне, но не се знае коя година. Може би след няколко години. А някой дал ли ви обяснение защо се бави? Поръчката беше тогава спешна, още се намериха пари. Ами областна дирекция на АПИ, госпожа Калудова, казва, че се работи по проекта. Това, което знам, но вече виждам, че нещата не се работи нищо. Нищо, което е до сега като поставено като цел на Министерството и на областна управа, нищо не се случва. Надяваме се да не се случат доста по-лоши неща, защото моста вече е почти пресрутване, който е на обручище. Моста е пресрутване, минават около 260 камиона, които само извозват въглища, а другите, които пътуващи всеки ден, някъде над 1500-1600 автомобила с автобуси на Мини Марица Изток, Кондурглобо и Кнауф. Пътя свързва Лесово, Свиленград, през Лаван и околните села. Минимум може да се проверим, мисля, че някъде стига до 2000 за денонощие стигат автомобилите, които минават през пътя Тец 1 Мадрец. За пътя аз се изволня 72-а. И започнаха тук да прихарват трасето за линиите горе за участък външен начин. Стои спаразни на пръста. И тогава направиха този мост и това шосе отзад. За отзад става въпрос, нали? Кое? Да. Това е. А сега трябва ли да го правят? Добър ли е пътя? Доволни ли сте? Ама виж ко, аз вече не пътувам и слушам, че там на моста има някакво ликане и пропадане. Другото, което и събираха за тук, стачкуваха, моста се го правяха тогава войници. И докато може да ходя при 2-3 години, тия виброколони отдолу, горе панелки, това иска ремонт, според мен. Тъй като аз съм участвал в строителство в тези 13-та, запознат съм основно с строителство и на тия мостови, иска наистина ремонт пътя. Ще стане при това пропадане. Стане беля ли имаш предвид? Ще има кола чаква вкъщи. Това е предпоставка за катастрофа.